приятели! Това е нашия 4-ти специален клип. По случай една година от нашия канал и ние днес ще се опитаме да отговорим на вашите въпроси, които вие сте ни задавали. Благодарим за подкрепата, която оказахте през тази една година и ви желаем да се завалявате в още много време с нас. Много години. Защо снимаме толкова рядко клипове? Ами, всъщност тази година свършихме 7 клас и просто ни пишат матури, всъщност минаха и си взехме. И заради това просто нямах възможност в последните месеци особено да снимаме клипове. Цяла година. Съжалявам наистина, но Сега ще правим да снимаме повече. да, лятото ще направим поне 4 клипа. Наша проба. Всеки месец един път. Не, по два, ако може. По два, ако може. От колко време се познаваме? В смисъл, аз се познавам с него от първи клас. Нещо такова. Всеки да каже. Се познавам, всеки ще каже, да. Аз ще се познавам с нея от бебе. С нея се познавам от... Кога се познавам с нея? Първи клас. Не, Не, от от преди преди. той. От детската. От някъде по средата. Нещо там. Не, детската бяхме в Били сме в една детска, да, точно. Без да знаем. Вие откъде и... Те, да. значи, тебе и тебе Вилян ме запознаха там преди една година. Не, тебе те познавам от рождения ден на Виляна. Добре, де, само аз. Познавам от клиповете. Да, с нея се познавате Да. в клиповете. Ти са на някакъв рожден ден, Вилян от малки. Него го познавам от когато го познавам там, когато той каза. Ние я познавам от рождения ден на него, а пък него го познавам от преди година и Не, 2 години. Да, от някъде 2 Две Тоест години. няма смисъл да Не са казвам, защото още всички две. казаха откъде го познавам. Добре, от английски лагер, на който бяхме заедно и аз бях много тъпа и той ме научи на български език. Да, точно така. Пък с Вилю се познаваме от малко, защото ходих на уроци по Не, един английски. Първи клас ходих на уроци по английски на Фагас. И тогава се познаваме, аз правих някъде втори клас да ходя. И тогава се виждаме само по състезание и така сме, така. Като допекаш. Бихте ли искали да снимате с... Месенджер? Някой писа. С мен. Казвай. Бихте ли искали да... Гошо. Бихте ли искали да снимате с други хора? Май не. Май ние, защото Да, много хора. много хора и не можем да се разберем и почваме 10 часа след като сме се събрали. А така сме уникално яки. И почваме 5 часа, не 10. Сколко завършихме училище? Аз да ви се похваля, имам само непетици. Здрастите! Еда! Да, няма съм така. Успокой се малко. Ние работа приключи. Успокой се малко. Опа. Давай, мила. Аз съм с 5.38, не знам колко петици. Не вързах 6. Успокой се, бе. Ти си. Кой съм? Аз имам 2 петици. Други. Майче. Аз имам 5333 в дълъг период. Имам вода в котъче. Кои са ви любимите футболни отбори? На мен лично от световна всичкото нещо си там. Барселона. Локо Горна. Етър. Барселона. Лилаво. Плувай, плувай! Лива, мова, едно. Мале, пиша на футболистите. Лилава си. Розово, да? Добре. Лохичата е от кой? Ти какой? В световно не съм сигурен, защото има в Испанската лига е Барселона. Нали? Знам, че бе много интересно да говоря. Мокни, бе! Какви са ви прякорите? Давайте. Гочо, свинята, Гарсов, Мухлю. Не, Просто Тапаз. Тапаз. Топаза. Да, всъщност за други не мога да седя. Арсов. Гарсов. Да, Гарсов. С Г. Аз съм ми много са. Ани, Мими, Ани, Това си Мими, прякора, човек. Теренце, Той са малки мен. Да, Ани, Теренци, Мими, къде си? Тиренце. Мимзито, 315. Токс. Аз вилката само ти. Аз съм Христито. Не, ще мукна. Роса. Да, аз съм Хроса. Христо Благодарение Пистове. на Христо Пистове. най-якото момиче ми измисли прякора. Кой предложи да снимаме клипчета, а аз бях и беше по Той беше. този начин. Ще снимам предизвикателства. Ало, Христо? Ало, Миме?
Айде да снимаме предизвикателства. Ай! Навити ли сте? Навити сте. Хубаво. Ай, четвъртък се събираме и снимаме. Ай. Ти къв си, бе? Ко правиш тук? Ти си в моята къща. Ще снимам с вас. Клипове. Хубаво. Съгласен съм. Тренирате ли нещо и в кой клас сте? 7 за 8 клас. Официално 8 вече. Минахме. Ей. Матури. Ама ние тримата тренираме народни танци. Аз тренирам лека атлетика от 2 години, близо 3, мисля. Никой те 3 години, пита. да. Аз преди тренирах тенис. Аз съм аз 3 годишна. Аз съм ходила на половина на народни танци, на латин Аз съм танц, на по-малко. модерен, на класически балет, на тенис, на корт, на тайквондо съм ходила на 2 места, на рисуване, на много места съм ходила. Какво обичате да правите в свободното си време? Да ям, да излизам с приятели, да ям, да ритам, Да ям, ядеш. да ям. Малко да ям. Малко много. Това е човек. Не! За мен е то с наденица! То с наденица! Български език и литература. Ти? Ами, обичам да излизам с приятели и само да не е нещо вкъщи, защото е скучновато там. И аз така, обаче Добре, обичам види. да чатя с приятели. Обичам да излизам навън и да съм оттая и да не се прибирам. Да. Кога ще снимаме клипове с предизвикателства? Ами, най-вероятно ще е след един клип или два. Искаме да направим нещо ново, което не сме правили до сега. Освен на този клип, който е малко по-различен, ще направим и още 2 клипа, които са Малко по-различно. Да, и са... Няма да ви кажем, ще ги спомня тайна. Тайна. Проект, И който може да най-вероятно хареса. след някакъв клип или 2 ще направим пак предизвикателства, които този път ще ги направим малко по-добри от другите. Ще се пробваме. Какво бихте направили, ако разберете, че Ани, Мими и Вилиан Попов ходят? Те пасваме, брат! Вие искате по 5 факта от нас. Казвам се Георги. Обичам да спортувам. Уча, ама не обичам да уча. Мога само до тук. Да. Тък не е лесно. Да, не За пак, един от нас. Дайте си. Казвам се Ана Мария. Името ми се пише с теренце между Ани и Мария. Много мразя, когато хората ми пишат името без теренце. Уча в езикова гимназия и не живея в Търново. Това беше А. Антиремари. Да. Път на Да, дамите. бе. Път на дамите. Аз съм Криси, Тупи се тубе. имам 2 яки братя, обичам много хора, аз съм обичливо дете. Ядеш. И аз ще уча при нея, само че в друг клас. Опа! И... обичам вас! Добре, значи, браво! Аз съм Вилян. Живея в Горна Оряховица. Уча в Аркус. Седал съм в един Един клас. клас, вау! Ще бъдем в природно-математически профил. Защо бе? И четвъртото, и петото е, че... Нямам храна. Ям храна. Искаме да покажем най-хубавите моменти от тези 3, вече 4 клипа, които направихме. И сега ще го сместим в няколко минутки, Така си една за да година. ви като поздрав. Ами винаги аз готвя Винаги се музаката. готвиш много ясно, нали? Ти я правиш музаката. Кой да ти прави музаката? Винаги ти ядеш първи. Еми много ясно. Ами само едно парче. Много ясно, ти трябва да правиш диета. Я гледай на кой се направила. Само Боб, тук цяли партия. Сето се чуи на кой мириш. Позната ли че? Да, това са твоите прашки, твоя рожден ден. Не са моите! Аз рожден ден с теб не съм имала до сега никога! Това? Не бяхте това! Помириши го, виж хубаво! А сега, на всичкото отгоре, аз намирам това. И той се мисли нещо за мен. Прати ми, бе. Животът Сега няма да готвиш, бе. в нашия Само живот Бог си трябва да ме живее!
Това няма живот! Спрете! Няма да спро! Спрете! Няма! Това е там живота настъпиха! Те вече такова има! Има сега! Аз се обичам! We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. Ало, госпожо. Да. Бихте ли желали един пакет с трева? Да. И сега отриш. Много колко? Всякъде. Да, хубаво. Толкова. Не нося този размер. Get low when the whistle goes. Мерил съм. Поздрави! Всяка година за рождения ми ден него го няма. Happy birthday! I'm a Trumpster motherfucker. Надяваме се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Ако искате се абонирайте за нас, за да видите последните ни клипове. Долу в описанието ще намерите нашите профили в Instagram и Facebook. Yeah.